че е промяна в плана. Няма да стримам в шоу, нито в 6 часа. Ще стримам точно сега. В колко часа само да погледна. Да. Сега в след около 2 минути ще стримвам. И пичове, няма да стримам в шоу. Ще стримам в YouTube Gaming. Повтарям, в YouTube Gaming. YouTube Gaming. Чухте ли? YouTube Gaming. Да знаете. Ако искате да си изтеглите това нещо, отидете в... отидете в интернета, гуглето, от гуглето си теглите апдойт, от апдойт си теглите YouTube Gaming и оттам ще гледате мене и The Boss Marty 1, който в момента стрима. Фоста! Ей така, пичове, ще подолу под коментарите, може да се виждаме, естествено, ще стрим на Майнкрафт. И пичове, ще се видим след на стрима. Добре, няма да се 2 минути, защото 2 минути ще ми бъде качването. Тъй че в 5 часа ще стримам. И пичове, ще се видим.